Класове, мирно, за среща знамето на училище. Равнение на средата. В нашия химн се пее за гордата Стара планина, за Дунав, Тракия и Пирин, но аз си мисля, че България не е само планините, реките и полята. Будители наричаме хората, които са помогнали на народа ни да се пробуди, да се изправи в тежки времена. На 1 ноември се прекланяме пред делото на книжовниците, просветителите, които са завещали на бъдещите поколения стремеж към просвещение и национално самочувствие. Учители, будители в душите, запалват в децата светлина. С усмивка, с грижа, с топли думи, с любов разпръскват доброта. Учители, будители в душите, вие сте героите сега. Авторско стихотворение Будителски огън. Когато мракът обгърне земята ни свята и сякаш угаснат последните светли искри, когато страхът е звънтяща верига в душата, по повод 1 ноември, Деня на народните будители, се проведе конкурс за есе, стихотворение, рисунка и изработване на лапбук на тема Народните будители, вечни и святи. Отец Станислав ще поздрави всички присъстващи с празника. На всеки 1 ноември от десетилетия ние отбелязваме, че духовността, просветата и родолюбието са в основата на напредъка, единството и самочувствието на българската нация. Госпожо Митева, на вас се пада честта
да запалите и да предадете този огън, който ни е спасявал и в най-мрачните векове на тирания и безчовечност. Това е огънят на знанието. Що се срамиш да се наречеш? Има ли българе царство? И българино, не прощай се. Знай свой род. И 120 години тъмнини дълбоки. Тамо вдън горите атонски високи. Освен учителите-будителите, още от най-ранна възраст нас ни следват и учениците. Бе проведено допитване до всички ученици в училище и за будител ученик се връчва на Цветелина Красимирова Николова с най-много гласове. Следвана от Гергана Георгиева Атанасова. Уважаема госпожо Митева, на мен се падна честта да ви връча тази грамота и от името на цялото училище искаме да изкажем нашата признателност към усилията, които полагате към нас, към вдъхновението, с което ни зареждате всеки един ден и водите това училище към светли бъднини. Честит празник! Много благодаря! Морала и добродетелите, запазили ни през вековете. Къде си вярна ти, любов народна? Не изпадва никога. На братята Константин и Димитър Мустакови, на други български търговци в странство и на митрополит Иларион Търновски, Петко Славейков, български поет, публицист, фолклорист и политик. Нека са българите своята свобода изгубили не като апостола на свободата, заради организирането и разработването на революционна мрежа от комитети за освобождаване на България. О, юродени, неразумни, поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. От целия славянски род най-славни били българите. Уважаеми ученици, уважаеми учители, скъпи гости, пристъпваме към нещо, което е много свято и което има много символика в него. Днес ние ще открием, ето тук до паметника на нашия апостол Левски, два монумента, които представляват две пейки книги. Моля моите най-добри приятели и колеги, госпожа Иванова и госпожа Петкова, да открият едната пейка.